100 000 приходи годишно, инвестиция в първата машина. Тя им се изплати за по-малко от половин година. И какво направиха? Поръчаха още една машина от нас. Продаваш машина за почистване на DP филтри във фирма Automatic. Вече няколко години. Как се справят твоите клиенти? Наистина ли може да се печели от това? Знаеш ли, това е много добър въпрос, защото, например, имам такъв клиент в Франция, Сен-Жури, и те започнаха с една машина. Говорих с тях наскоро и казаха, че днес почистват над 700 литра годишно. Такава услуга при тях струва между 140 и 150 евро, а разходът за самото почистване на филтъра не надвишава 10 евро. Тук лесно може да се изчисли. 100 000 приходи годишно. Инвестицията в първата машина им се изплати за по-малко от половин година. Какво направиха? Поръчаха още една машина от нас. Чудесно, че го спомена. Познавам много подобна история, само че в Чехия. Фирмата Авторазводи от Колице през 2021 година купи първата си DPF машина. Сега си представи, правят по 10 филтъра на ден. През първата година направиха 300 филтъра, а 3 години по-късно вече почти 800. Днес те мислят за следващата машина. Знаеш ли какво? Защото те започнаха да продават машини преди почти 10 години и малцина вярваха в почистването на DPF филтъра тогава, а днес същите хора се връщат за друга машина, втора, трета, защото не могат да си спазят сроковете. Други се връщат, защото търсят нова технология за почистване, тъй като старата не се оказва ефективна, не е толкова резултатна. И мисля, че това е най-добрият отговор на въпроса дали си струва да се захванеш с това, дали си струва да купиш такава машина.